Задръжте ръката горе, задържаш ръката горе, горе ръката, горе ръката. Погледате сега греби само с лява ръка и 6 удара на краката. 6 удара и дишаш на всяко загребване дишаш. Добре. Здравейте, в момента провеждаме тренировка в басейна и искам да ви покажа какво точно промени Swim Years тук на басейна в реално време, като ще ви демонстрирам как работи системата и с деца, и с малко по-големи. Като преди, за да ме чуят всички, трябваше да повтарям, да викам, а сега просто вижте сами как работи. Павлета сега греби само с лява ръка и 6 удара на краката. 6 удара и дишаш на всяко загребване дишаш. Добре. Добре. Айде сега в края направи салто и подводно. Добре. Добре, чудесно. Айде сега задръжте ръката горе. Задържаш ръката горе. Горе ръката. Горе ръката. Точно така, горе ръката. Сега пипате главата и пренасяш. Чудесно. Добре, всички плувате крака крол. Отново като кажа бързо, забързате. Като кажа бавно, бавно. Сега тръгвате нормално. Добре. Айде сега всички забързвате. Бързи крака, бързи крака. Ето вижте. Инструкцията стига до тях абсолютно веднага. И мога да си насочвам командите само към който искам. Ето вижте сега, примерно. Павлета, искам да забързаш краката максимално бързо. Само краката, колкото можеш по-бързи крака. Бързи, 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 бързи. Добре. Айде сега бавно, нормално. Нормално, чудесно. Добре. Айде сега бързо. Бързо, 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 бързо. Окей, пак леко, леко, лекичко. Добре. Сами виждате, Swim Years ми позволява да говоря директно на пловеца, без да повтарям, без да крещя, без да го прекъсвам в дистанцията, когато плува. Детето чува и разбира и съответно и реагира абсолютно моментално. Просто тренировките вече са по-ефективни, а най-хубавото е, децата просто започват да вярват в себе си, защото най-накрая наистина ме чуват. Swim Years подобрява комуникацията, променя цялата атмосфера. Ако искате да разберете повече или да закупите, може да потърсите линка около това видео.